Той сега, как се прави телефон слуша? Она вика днеска, отивам при Атанас Данил. Боже, обезреждай лоши попови. Обезреждай лоши филми. Мамник. Нито един такъв филм повече. Духовникова, пък да не говоря за трейтърсите. Трейтърсите, що има оръжия? Кой ги въвел? Да могат да се правят мъжете на интересни и после да Слави. Махни бе! Слави няма говори само мъжките. Връщаш гън, казваш си мълчи, а не мъкли. Казвам ти и запачаваме и влизаме в други теми. Какво се състезаваш? Намеря на камен телефонните адреси. Аз със Слави намерих адресите да махат с охраните. Ще ходя аз, да седам на спирката обояна, че да търся такси, че те както не обичам да вземам таксита, те мира добре, те да ме мира добре, ти казваш, поставям таксита, не съм цикнал да вземам. Защото трябва да се търся и жени шофьор, ще има ли поставям жени шофьор? Солипур да се качим. Аз имам Солипур да се качвам в София, дай ми. Това, солта. Потъмнява малко солта. Но застана днеска, колеги името им, облеща се много, нали? Защото не се е чува до сега тя да говори, зато, Иляна, ама пак нещо, така, много ми приятно ще говори. Пак има нещо, което мръсно, не гнило или какво, все едно, колко години я знаят, че личи вице-президент, че заместник президент, и пак не може много, какво ти кажа. Ти толкова години, аз ако съм, си те обигран, както се представяш. Обигран. Ама иначе до Италия отидам, ти Весела Лича, ако прави. Кой ме беше Весела Лича? Весела Лича, БСП, идваха на суди до Стрелбъни ли това? Стрелбъни беше Весела Лича. Да. Не лича, че много известно. Колко се занимава пак с тях. Катерина Дафовска, Тесна Наймот, Ирина Николчина, Селва, кои още ги даваха. Дават репортаж и после филм. На по-интересно документалните филм да гледаш. Сега малко добре, ще погледаме белите, ама да ми кажеш, референдум добре, да я пускам добре да гледам. Нещо ли за нея, тя? Много Евалайн правим. Не можехме да препира, ако Слави Камен не бяха помогнали. Днес някой ти помогне, поканам това порно. Как ще казва, аз не мога и се топна. Това аз отивам на мен, защото не са тествали на вече. Това грозен мискето, точно десен ти. Това с коса можеш като мома, която да караш точка нов да идва, че да гледа, ще следиш рейтинга, пък ти се бяха бавил нещо. Ние ни даваме пари. Как ни дадеш пари? Ти като откачена. Тя е откачалка. Можеш да си нагоре. Пък у нас Евгения Манчева, защо господин министър, моят въпрос е защо, какво да разпитват? Има някой, мисля, че като разпитат, репортерът интервюираш има разлика, и ти ако задаваш глупа въпрос, то дори като разпиташ, все едно, по-рано хората мисля, като разпиташ, все едно, че си глупав да разпиташ. И вече, пак берете колкото предания имате, какво да разпитат от всяко предание, ви трябва все едно като глупави да изглеждате. Да не виждат как изглеждат. Берете, държавна никой не може да закрие, те няма купалина. И направиха мръсно. Орен го рано изпъди от той и не мислям. И накрая, камен ще кажем, той сам кока през екрана. Кой ще кане на работно място? Ти кажи ти оттатък си и пускаме колко бе камен. Камен ли ти оттатък и си оттатък? На две места почна работа. Да го да не издържаме хубаво. Дай ми заплата, ако камен тръгне към Вилина да знае, че ми дължи 18 милиона. Мисля, че няма милион. Той е по-къп там, той не е скръна, ама нека той е бунак. Дай той е като бунак. Ти даваш. Али, ако те бъркат, че да се парите, ама спрямо това, де ти каме сърве пак. Че здравка, сме гадували, той не е честно. Спрямо моята майка спрямо. В името на майка ми трябва да умре Йордан Йончев, така да се запна и Радко, двамата изроди. Той те, че педерасите. Той дет същаваш суро и пури, той педераско. Няма го правиш той нещо. Стъгва се жени, за мен не почва. Тошко, като се ти като го виж, мога побърнеш. Дребно. Това с тебе бяхме. Нагоре-надолу търча. Но нещо търси, да го търся той. Търся Тошко, за мен да кажеш. Що са ти край мъжа ми? Той се стави се има, пък с мен не вярвате на мрози, пък кой го карате на Орпенико? Що ли те разграден двор?
И мискините там, нали? Полина. Патос, казвам Ева на Василчо, че поне излезе да мете. Дребно, май женено разгледано 2 пъти. И той ме гледа, защото ме познава. И гледа скептично. Дай ми на мене центъра, ако ще даш на Кришко. Кришко, ще се нацелеш, ще пукнат презенти вече. Бяха се скара и състави. После да минал на образа, да не се си опира хората. Той има пари, гледа, ама за другия не се прави. Какво ще делиш,